В дни на съмнение и умора. Практика за вътрешна опора. Здравей! Ако в този момент си уморен или разочарован, ако се съмняваш в себе си, чувстваш се блокиран или сякаш не си достатъчно, то тази практика е за теб. Тук няма нужда да бъдеш силен, вдъхновен или уверен. Тук можеш просто да бъдеш човек, който преживява труден ден. Намести се удобно, затвори очи, ако искаш. Поеми бавно въздух и го пусни. Този момент е само за теб. Малка тиха пауза, в която не е нужно да доказваш нищо. Добре дошъл! Осъзнай момента. Къде си сега? Физически, психически, емоционално. Усети тялото си. Към какво е насочено умът ти? Какво чувства сърцето ти? Може би в този момент си уморен, разочарован или уплашен. Може би си мислиш, че не си достатъчен, че не правиш достатъчно, че не успяваш. Не бързай да се почувстваш по-добре. Не се насилвай да излезеш от това състояние. Първо само го виж. Бъди тук. Позволи си да го видиш и назовеш пред себе си, без да го поправяш. Какво усещаш сега, когато си го казваш? Болка или става по-леко, защото вече не го криеш от себе си? Дай си правото за малко да спреш да се бориш с тези емоции. Дай си възможност да ги почувстваш, да не бягаш от тях, да не ги заглушаваш, а просто да им дадеш пространство, да постоиш с тях. Сега насочи вниманието си още по-навътре към себе си. Запитай се, от какво имам нужда сега? Думи на подкрепа, признание, одобрение, разбиране. Може би в момента до теб няма човек, близък човек, който е важен за теб, на когото държиш, който може да ти даде тази опора, от която се нуждаеш. Или има човек до теб, но той не те разбира и подкрепя. Не се тревожи. Това се случва на всеки. И всеки може сам за себе си да бъде опора. Може сам на себе си да даде подкрепа, дори когато се чувства слаб. Погледни отстрани. Виж се такъв, какъвто си сега. И си кажи без притеснение, без вина и без страх. Да, така се чувствам. Да, страхувам се. Да, съмнявам се. Да, това е вярно за мен в този момент. И да, това е човешко. Аз не съм робот. Нямам нужда да съм идеален. Мога да се чувствам така. Това естествено е нормално. Да изпитвам тези чувства е неразделна част от мен. Без тази част няма да съм цял. Както приливът и отливът. Едното не може без другото и двете се допълват. Затова днес си позволявам да не бъда успешен, а просто човек, който преживява труден ден. Виждам, че ми е трудно. И дори така аз имам стойност. Не заради това, което правя, а само защото съществувам. Моята поява в този свят има смисъл, дори да не го виждам сега. Моята стойност не се измерва в думи, резултати или признание. Тя е тук, в мен, дори когато никой около мен не ме подкрепя.
Сега погледни деня си. Нещо не се е случило така, както искаш. Но има много други неща, които са тук. Дишането ти, тялото ти, слънцето, което виждаш, хората, с които си говориш, и можеш да продължиш този списък. Насочи вниманието си към всички тези малки и не толкова малки неща около теб, които са тук, сега, ти ги имаш. Може да си кажеш: нямам нужда да търся от някой признание и подкрепа. Нямам нужда да се доказвам. Подкрепата, признанието и стойността ми са вътре в мен. И си ги дай. Бъди този близък човек за себе си, който стои до теб и ти казва с безрезервна любов и загриженост: ти си прекрасен, достатъчен си, почини си, не се тревожи, всичко ще бъде наред и това ще отмине. Имаш време. Днес не е нужно да бъдеш успешен, полезен или вдъхновен. Днес можеш просто да бъдеш. Кажи си: обичам те много. Дори и днес, дори и в такъв ден, дори когато целият свят около теб показва друго, аз ще съм тук. И ако не усещаш тези думи като верни, можеш да си кажеш, че искаш да започнеш да си даваш тази опора и за да поставяш началото, наистина достатъчно е само да го поискаш. Това, което правиш, има смисъл, дори когато не виждаш резултата веднага. Днес просто бъди. Бъди с това, което е, такова каквото е. Огромно облегчение е да оставиш за момент нещата да бъдат каквито са. Защото когато спреш да се бориш с тях, сърцето ти намира покой, а умът тишина. За момент да спреш да ги буташ, влачиш, променяш и преформатираш, за да бъдат в определения от теб вид. Пусни този товар от раменете си. Сякаш сваляш тежка раница, която дълго си носил, и за първи път усещаш голяма лекота в гърба. Нека бъдат каквито са. Толкова е хубаво да бъдат просто някакви, без постоянно ти да трябва да решаваш какви. Нека си съществуват и ти да не си отговорен за тяхното съществуване и форма. Избери си скоростта на движение според сърцето, не според света около теб и дори не според твоите очаквания. Усещай и следвай само сигналите на тялото и сърцето. И когато се почувстваш готов, ти ще направиш следващата крачка. Но днес не е нужно. Днес е достатъчно просто да бъдеш тук. Кажи си колкото пъти имаш нужда. Достатъчно е просто да съм тук. Тук и сега със себе си. Осъзнай отново къде си, как си. Физически, емоционално, ментално. Може би този кратък момент, в който спря и чу тези думи, ти е дал глътка въздух в надпреварата със света и със себе си. Направи няколко бавни, дълбоки вдишвания и издишвания. Поеми дълбоко дъх през носа, задръж леко и издишай бавно през устата. И още веднъж вдишай, задръж и издишай. Почувствай как със всяко издишване пускаш от задържаното напрежение. Сърцето омеква и умът намира покой. Накрая си благодари за времето, което си отдели,
за смелостта да почувстваш всичко това, за това, че си истински, такъв какъвто си днес.